Данъците трябва да се оправят. Няма как банките с милиарди печалби, енергийните компании с милиарди печалби, идват големи фирми чуждестранни в България, плащат 10% данък и ние плащаме 10% данък и милиардерите плащат 10% данък. Нали? Това не е справедливо. Когато се направи една справедлива данъчна система, тогава ще се оправят нещата. Имаш нашия вод. Мерси много. Късмет ти пожелавам. Благодаря ви. Къде ще те вас, млади? Така е, няма как. Да. И на всички ни писна вече. Сега не може 15 години вече аз гледам едни и същи. Аз от когато се помня едно и също вече са не става така. Млади хора сме се кандидатирали. Това момче е на 23 години. Това съм аз съм на 27. На 27 ти какво си правил? На 27 къща строй. Не виж? А те викат млади сме, а ти цяла къща си дигнал. Как сме млади на 27? Аз съм тръгнал за да задържим младите хора в България, защото иначе ходят по Германия. Все пак, че си ходят. Ако държавата може да инвестира повече в младите, няма да си ходят, що? Въпросът е не да строим магистрали, ще как да откраднем някой лев. Няма болници, няма училища, нищо няма вече. Всичко е обрано, съсипано, но то няма и пари. Те откъдеш да от парите от богатите, няма да от мен и от тебе. Нали? Те ще дадат от милиардерите, от банките с 3 милиарда, от енергийни компании големи с тока, където правят добивна промишленост, злато вадат, не знам какво и плащат 10%. Става ли тази работа? Това държава сме.